Аз ще взема да се върна. Само смъкнем в този скапан джип. Кой е скапан, а? Кой е скапан? Ако е въпросът за скапане, ти си... Каква съм? Абе, Кажете, каква съм? Папка! Слушай, стоварвам те тук на пътя и хич не ми пука. Ама ти да не мисля, че нося цял живот на ръце. Това ще ти се не види от мъртвата. Папка! Каква папка, бе? Какво папка? Не стига, че сме взели тука, ами... Ми няма го тук, другаря пеше. Спри! Да му се въртиш и да му се лигавиш. Спри, ти казвам! Пепе волана! Спри, ще скоча! Ще скоча! Спри, ще скоча! Рени, къде отида? Чакай, бе! Защо? Павка! Нека скочи, бе! Курва такава! Стига! За къде ще пътуваме? За Варна, там трябва да ни чакат в партийната централа. Ти за това ли избяга от протеста в София? Не съм избягала, шефа ме изпрати да закараме тези коледни подаръци там. Хайде, карай побързо, че с този скапан джип няма скоро да пристигнем. Кой е скапан, бе? Ако той е скапан, ти си кучка. Спри да сляза! Ти си луд! А ти само се въртиш и усмихваш около шефа. Мръсна кучка! Не съм му никаква на шева, той само ме преследва. Тогава докато карам, стой кротко, иначе ще те изхвърля в гората!